както днес, така и завинаги. Нека милост и благост да ни придружава през всички дни на нашия живот. Естествено, нека да послушаме гласът на Словото Му, за да може един ден, както сме този ден на тази хубава търпеза, да бъдем в Неговото царство. Благословен да е Господ за винаги. Не, от другата страна, майко. Там гледа, нали? Божанке? Бог да благослови сестра Жана, нейното семейство и нейния дом. Сега нека да се помолиме на Господа за благословение, защото това е най-доброто, най-прекрасното. Като свещеници, които Господ ни е поставил, Писанието казва: призовавайте името ми над Израилевите люде и аз, Господ Бог, ще ги благославя. Прекрасно е, когато Всемогъщия отвори добрата небесна съкровищница от небето и те благославя. Писанието казва, че ето ние призоваваме Твоето свято име и името на Господ на господарите, Исус, който е Христос. Ние те молим, Отче, в името на Исуса Христа те молим да благословиш сестра Жана, да благословиш целият ти дом и нека наистина Твоята милост да бъде върху тебе, да расте под Твоето крило на безопасно място, ти да закриляш вечни, Татко, ти да учиш на Твоето прекрасно Слово, ти да възпиташ, да бъде наистина едно прекрасно, възпитано, благословено, здраво дете. И не само това, но да подготви за царството. Твоята милост да бъде върху нея завинаги
и за вечни векове. И всички казваме амин, защото сме съгласни с тази молитва. Сега купили сме тук един скромен подарък от църквата на сестра Жана. Бог да благослови. Не знам дали ще го хареше. Тук е една хубава кукла, специално за сестра Жана. Заповядай, сестро, Бог да те благослови. Една рокля, тук има да се прооблича. Така. И за майката, ето това цветенце, сестро, да си жива и здрава. Бог да ви благославя. И ми остана Господ да бъде върху вас. Айде една цупка. Бъдете благословени. Нека да покляскаме. Скъпи гости, може да вземем нашите места и ще пеем и ще хвалиме Господа. Айде, благодаря, благодаря. Живи и здрави. Живи и здрави. И така, скъпи гости, скъпи приятели, за вас ще пее хвалението на църква Смир. Искам да вземете местата си и да... Словото казва, че на небето ще има сватба. И Господ, който много ни обича, Той е оставил Неговото свято Слово и чрез Словото ни кани и Той иска да се подготвиме за това велико тържество, за тази велика сватба. Не знам колко от вас са приели Словото, колко от вас са приели Христос като свой Господ, свой личен спасител. Сватбата имаше един човек, който не беше облечен в сватбарски дрехи. Сега днес е празник и всички ние сме облечени, хубави, нагиздени. И тогава Господ попитал, ами този човек какво прави тука на сватбата, не е облечен в сватбарски дрехи? Кой го пусна? И тогава Господ казал, той е човек, неговите дрехи не са сватбарски. Я го изхвърлете навън. Аз не го искам на сватбата. Бог иска всички да бъдем облечени в бели дрехи. Какво значат белите дрехи? Белата дреха, това е дрехата на праведността. Бъдете святи. Живейте праведен живот. Живейте според Словото. Скъпи души на Бога, бързайте да не стане късно. Нека се покае. Писанието казва, сега е благодатно време. Сега е спасителен ден. Словото на Бога, това е самия Бог, който толкова много ни обича, който плати цената за... Призовим Христос. Ай. Sana
Isus, ai, doar drum de giras, te voia te quiera. Isuse, eu doar tu hostela, mas que vai querer, manga bacana. Só muito me especiavas, disse tozi, muito me seriavas, disse tozi deja. Deve descer, estou e desce, estou e vai-se, e não a mim. Надени са 120 години библейски и пожелаваме на Жана тази година. Пак рожден ден. Честит рожден ден на теб, Жано, честит рожден ден на теб, честит рожден ден на теб, Жано, честит рожден ден на теб. Бахтало рожден ден, бахтало рожден ден, бахтало рожден ден, Жано, бахтало рожден ден. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ръкопляскайте за Господ. Тортата. Да кажа децата по Той направи мене тебе всички, мене тебе всички. Той направи слънчето свобода, слънчето свобода, слънчето прослави Бога, да прослави Бога. Ръце да прослави Бога, да прослави Бога. Алелуя, да се хванем за ръце, да прослави Бога, да проя. Алелуя, ръкопляскайте с ръце, да прослави Бога, да прослави Бога. Алелуя, ръкопляскайте с ръце, да прослави Бога, да прослави Бога. Нека да занесем у кухнята. Да. И там да нарежете и да наслагате на маса. Бакава не векилятена, тоденос каирина, ти заблуда катракяра, ти ревност каирина, ти заблуда капремахнина. Аркичано бакава не векилятена, добар вали претеда, ти ревност Ирина, тут бакало шакяра, ти ревност Ирина, ти заблуда капремахнина. Тут капало шакяра, ти ревност Ирина, ти заблуда капремахнина. Haydi şunman, şunman, canım, su kafe.